А сега ще ви разкажем за ученици, които помагат на талантливи свои връстници да сбъднат мечтите си. Концерт за таланти даде възможност на младежи от няколко столични гимназии да се изправят пред публика. Тинейджерите събраха и средства в помощ на млад музикант, който мечтае за голямата сцена. Израснал без родители, още като дете Христо намира своето призвание в музиката, а голямата му мечта е да развие таланта си като учи в музикално училище. Пилотният проект на фондация Charity Chic and Cozy може да се окаже пътят към сбъдването на най-съкровенното му желание. Да, благодарен съм и то много наистина. Когато тръгна да пея, то ми да, как да кажа, зареждаме с много положителна енергия и ме прави най-щастлив. Наистина. Христо не е единственият талант, който се нуждае от помощ. Инициативата цели да фокусира вниманието на обществеността към даровитите младежи в България и да ги насърчи да творят. Идеята на този формат е да събереме талантите от всички гимназиални училища и да ги покажем, за да се децата да се могат да се популяризират и да се изяват в техните области. Това е музика, пеене, танци и актьорско майсторство. В момента в инициативата участват и 4 столични гимназии. Ще дадем наистина възможност както талантите в българските училища да се изявят, така и да подкрепяме млади хора, които имат нужда от това. Тоест младите помагат на младите, това е най-важното нещо. Да покажем на хората, че ни интересува какво се случва с тях, в каквото и положение да са те. Част от събраните приходи от концерта ще помогнат на Ицо да се премести в София и да продължи образованието си. А организаторите се надяват да превърнат кампанията си в ежегодна инициатива, която да помага на нуждаещите се от подкрепа.